Това е битката на годината в кикбокса! Дълго чака матч реванш. Много добър финал на бойната година, така да се каже. Този матч. Бао на организаторите на Господин Точков. Червеният игрок Деян Топалски. Ето няма как да е. Синята част на залата усвирка Деян Топалски. Червената пък го подкрепя. Появиха се и доста полицаи в залата, готови да се намесят, ако има проблеми. Деян излиза с усмивка, изглежда спокоен, както винаги. Много по-опитен е, бихме казали. Много по-опитен е, да. Той на аматьорски ринг има много мачове. От малък тренира, докато Дани така по-късно се е включено. Надъхва публиката. Ето го и Дани Илиев, се види, наблюдава. Да припомня си пак през 2016 година, че с, както вече казах, спорното решение, Деян Топалски се наложи в тази среща, така че Дани Илиев е горил от желание за реванш. Сега очакваме и неговото появяване. София! Лявата страна на залата. София! София! Избухна. София! Зад него са Веселин Веселинов и Антон Петров. Излиза и той от усмивка, надъхан. Желая реванша. Алекс Пипе пее песента химн на София Запад. Впечатляващо и за не. Със сигурност. Изглежда спокоен, Дани, изглежда спокоен. Опита се да провокира феновете на ЦСК. Стоямо тогава адреналина взима превес в момента. Да видим обаче кой ще влезе по-хладно кръвен и концентриран в този двобой. Както казахме, опита е на страната на Деян Топалски. Докато младостта, така ако може да се каже, на... И Дани е в победна серия. Тук Топалски, за съжаление, има някакви загуби. Имаше контузия на коляното. Дано не му изиграе лоша шега това. Дано се е възстановил напълно от контузията. Ето виждате впечатляваща визитка. 56 победи, 11 загуби за Деян Топалски. 11 кратния републикански шампион по кикбокс, шампион на Макс Файт. По-спокоен, по-обран изглежда. Нормално, нормално. Опитът си е опит. Предполагам си имал възможност да съдействаш, да реферираш матча на Деян Топалски. Съдейство съм, не съм реферирал. Бил съм офъгъл в интерес на истината, когато се е бил. Също така, познавам доста добре двамата бойци. На Дани съм реферирал два матча. Без проблеми. Без проблеми, не. И двамата са дисциплинирани бойци. До сега не си имали някакви ексцесии, така да се каже. Дани също е шампион на Ифма, да, това казва конференцията. Точно така, да, 16 победи, 2 загуби, втори от световното по Muay Thai Мексико 2018, световен европейски кикбокс. И както каза и ти, два пъти защити титлата си в Англия, в кикбоксен Гран При. Стена на напрежението вече е връхна точка. И със сигурност ще се покачва. Да, 5 рунда по 3 минути.
всички в залата са на крака, честно казвам, дори хората на VIP масите виждам, че са станали голяма част от тях. Страхотна атмосфера. Страхотна атмосфера, определено, да. Така че, уважаеми зрители на бойните спортове и почитатели, около 2500 са щастливци сте тук, но пак всички вие, късметли и щастливи сте, че може да наблюдавате този екшен на двобой. Единствено в ефира на B1B Action TV започна тази среща. Да видим сега как подхождат двамата към Деян големия реванш. Деян винаги изучава опонентите си, макар вече са играли заедно. Той почва по-леко, по-постепенно, докато Дани. Дани или е за сметка на това... По-емоционален. По-емоционален, да. Деян е по-опитен и обран. Деян е с обратен гард, което е предимство за него, както казахме в миналия наш Теодора. Усмихва се. Добре, добър хайкик на Дани. Тежки са обаче тези кипи. Тежки са, тежки са. Рита тежко. Подклъзна се. Деян се стърми да пази дистанция. Дебне, внимава. Добре, Дани също играе доста променил игра така. Също не внимава, не се хвърля с главата напред. О, добре, тежък, тежък десен в бърдата на Топалски. Изключително тежък удар има Дани, както виждаме и от мачовете, на които завършат с нокаут. Така че Деян трябва да се пази, трябва да държи високо ръцете, защото определено с един удар може да приключи мача. Даниел Илиев. Така е, хитна усмивка виждам по лицето на Деян Топалски. Това му е запазена марка, смея да кажа. Той винаги така се усмихва да покаже, че няма болка, че не му пречи, че няма болка. Внимателно на начало очаквам. Трябваше да го очакваме. Залога е голям. Добре, още силен, още силен десен. Трябва да внимава за тези десни Топалски. При обратния гард задната ръка на опонента влиза много по-лесно. Добре. Много се изписа, много се изговори за този двобой. Няма как така да няма напрежение. Но, който двамата се оттърси по мен, така, както казваш и ти, са много концентрирани. Не се подават на емоциите, би трябвало. Макар че няма как при тази установка, адреналина е голям. Доста се зачерви лявата част на торса на Деян. На Дани киковете определено влизат. И то точно, както ти кажеш, на едно и също място. Явно това е и целта. Две неща му работят. Десни кик и дясната ръка. И Деян трябва да ги вземе в предвид, иначе няма да се изиграе цялата среща, ако не почне да ги защитава по някакъв начин. С колегите преди мача си говорихме как и да завърши този двобой, сигурно ще има трети мач. О, разклати го, тежко. Да, тежко. Виждате. Хвана се Деян в момента, оцелява. Тежки удари, нещо казва на рефера Дани. Свърши и мисля, че... Може би гонга го спаси. Абсолютно. Сега ще видим най-интересното отново, наистина. Добре започва този, наистина. Завършик на 2019 година бойните спортове. Казва, че е добре Деян на своя треньор. Треньора му въргал в момента е Венци Иванов, един много популярен треньор по кикбокс, по бокс, съжалявам. Ето сега да видим. Тук е първото попадение. Тежко го засреща с дясната, да. Ето, добра комбинация. Десен крос с лафа пъркът. Добре отвана. Добре изградена и в подходящ момент. Ето тук. Да, доста го разклати, но опита си каза думата да няма успя да го хване в тези клинч. Да, абсолютно. Да видим сега начало на втори рунд, уважаеми зрители на B1B Action TV. Комбинацията на тази гала MTGP 33, Деян Топалски, също Дани Илиев. Така бихме отцветили в синьо първия рунд. Със сигурност, да. Рунда беше за Дани, мисля, че тук спогна може да има. Почва пак уверено, не бърза, не се хвърля, което... Ето говори добре за Дани, иначе укрутил тези емоции, за които говорихме.
абстрахира се от обстановката в залата и не поема излишни рискове. Продължава да работи с десните кикове. Деян изглежда все по-неактивен. Очаква своя момент, но отново така инкасира удар. Много силен десен отново на Дани Илиев. Да, трябва да дигне ръцете, защото няма да изкара до края на следващата. Разколебан изглежда Диан Топалски. Ето го, добро попадение. Видяхте го още веднъж на забавен каданс. Поне за момента така... Да. Отиваме към реванш. Към трети матч. Дани... О, добре, тук удари лявата контра. Дани се усмихва, показа, че не е наранен. В едно от интервютата Дани Илиев каза, че ще прекрати срещата на Диан Топалски. Ако не дай си Боже, вземе да го нокаутира тежко, да. Нищо чудно да стане такова нещо и да не се насладиме на третата среща между тях. Доста вече даже син цвят почва да придобива тръбрата на Деян. Това ще кика. А в същото време той не е толкова настъпателен, агресивен. Ти каза, че е внимателен, но вече два рунда би трябвало да... Би трябвало, да. Ръцете му падат. Ръцете му са дали отдолу, пък не е тактическа хитрост? Да, нещо. Може да се опита да го предизвика за някоя контра. Усмихва се пак. Тук се измъкна и тук се залитна. Да видим какво стане съдята бе и нокдаун. Топалски не е съгласен, но мисля, че си беше чист нокдаун. Дори може би това ще му даде възможност да отдъхне малко и да възстанови. Все пак за него в късмет отново в края на рунда. Да, абсолютно. Може би ще го спаси. Да, ще го спаси пак гонга. Чува се гонга, да. Да, сега ще видим още веднъж ситуацията, да я коментираш. Ами, срещата става повече радост за синята общност до момента. Срещата става все по-едностранна, абсолютно. Деян тази се активизира. Да дигне ръцете, да започне да парира тези кикове и десния прав на Даниел Илиев. Виждаме и Кирил Пенджуров, един от най-популярните муай тай треньори в България, който дава наставление на Дани, но мисля, че наставлението, освен продължава и така, няма какво толкова да му се каже. Добре му върви срещата. Ето още веднъж. Хубавото попадението, да. Много силен, но не беше това отбореването. Случва следващата атака. Деян му хваща киковете, но няма такова значение. Вече го е ритнал с пълна сила. Не можахме да стигнем до ситуацията с нокдаун. Да видим. Сега обаче третия рунд. Как ще продължи? Дали Диан Топалски вече ще покаже нещо в такова стил или Дани Илиев ще продължи да доминира. Но аз пак ще се повторя, играеш толкова, колко ти позволи съперника. Абсолютно. Ей, добре, минало под кика. Атрактивно беше това. Деян има добра защита, добър усет за играта. Да. Как изглежда... лявата подмишница. Както казах, вече започва да придобива син цвят. Много тежки ударите на Дани Илиев. Да, Топалски ето пак хваща ги, но реално шута попада с пълната си сила в тялото му, което реално е проблем за него. Ръцете пак са му долу, трябва да ги дигне, защото дясната на Дани ще тръгне всеки момент. Не знам, най-добре си знаят в лагера на Топалски на какво разчитат този матч. О, добре. Не за момента не им се получава това, което са замислили. Не. Да разчитат Дани да се умори, може би, не знам.
И аз не виждам в момента нещо, което да, да направи. Да, зависи от подготовката на Топалски. Все пак на 36 години, тя показва спортно дълголетие. Абсолютно, да. Това са доста, доста години за, за кикбокс. И то да бъдеш на ниво постоянно. Да, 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 да. Също в момент като да ни явиш. Ето. Да, ето мисля, че... Показва, че не е умрял, както се казва. Има още живот в него. Последна минута на този трети рунд. Но ръцете пак са му долу. Трябва да се пази. Пък няма да е така начало на врат, може би опит поне за такъв. Прекалено е пасивен. Прекалено да. Е пасивен. Отново получи до наболезнено място. Трябва да се махне от ъгъла. Дани му натиска с лакът. Малко на ръба на правилата. Добре, ето тук пусна една сега. Добре. Коляно. Активизира да, се да, малко. Да, в последните секунди. Но знаем, че първите два рунда какво се случи накрая. Дани Илиев атакуваше много мощно в финалната си. Да, сега го прави. Всеки път го спасяваше определено от нокдаун. Деян Топалски го спасяваше гонга. Има този сега и двамата. Чувствам да беше по-спокойно този трети рунд. Не ето по една размена. Да, да, да. Ами смея да твърда, че този рунд беше най-добър за Топалски определено. Да, да. Но още е малко. Трябва малко, за да се разчиташ на крайен успех. Ми е интересно и четвърти и пети минути се очертават. Да, ето много атрактивен момент. Добри, Деян има известен, това, че има добри рефлекси, добра защита. Но и болката вече отляво може да оказва влияние. Трябва да измисли нещо за, за тези кикове, защото ако продължава да влизат, силно ще се пак този от това ще бягам да. Мисля, че трябва да очакваме от него така активизиране, нали? Със сигурно. Поне такива са изгледите, когато губиш матч. Много емоции тук около нас и на трибуните. Това беше менеджера на Стоян Купегленски, един от най-добрите български кикбоксери, който се бие в гори. За съжаление, последния път го порязаха малко колегите. Добре, добре, пак започва с 10-те кикове. Много агресивно. Да. Не знам дали си заслужава за Дани в момента да поема рискове такива, но той иска нокаут. Явно не иска да приключи. Да, много да. И сега възможно ще успее да се измъкне Деян Топалски. Деян във ъгъла, трябва да излезе от ъгъла. Силни секунди на Дани Илиев. Както и ти каза, добра защита, добър рефлекс, опит Деян Топалски, но тази канонада от удари, която му нанесе Дани Илиев. О, тежка контра също от Топалски. Това показва, че Дани е дошъл за нокаут. Не иска да приключи явно следващата, защото той би определено се твърля пак. Малко поукроти темпото. Аз лично очаквам повече от Топалски. Все още се надявам да покаже. Да, но се събуди, да. Покаже... Но се събуди, да. От време на време има включвания, добри контри, но не ги пласира. Не ги пласира, да, малко са. Малко са, просто е неактивен, пасивен е. Опасно се и навежда, видяхме да, пъти. Отново силна атака. Долу са му ръцете, това ще го добре, но... Тече и кръв от носа му още един. Да, владея инициативата, води матча Дани Илиев, трябва да кажем, ето сега отново. Трябва да бяга от ъгъла, Деян, не може да стои така да чака. Повече от минута има, до края на този четвърти рунд. Добър хайкик на Илиев, добре. Добър серия. Тежко. Добре. Втори нокдаун, Деян залита, тежко. Да, дали пък няма да е края това? Тежко ранен, може и да е края. Треньора му се качи на ринга, дали ще хвърли, пита го дали е добре. Едва ли ще се окаже. Изпратиха Дани в
Каза, че ще продължи, но е тежко състоянието му. Сигурност не, съдията го спря. Съдията го спря абсолютно... Абсолютно адекватно решение на рефера. Наранен беше, щеше да доведе единствено до по-тежки контузии за състезателя. Както казахме с тебе, най-важно е здравето. Изключителното зрелище, битката на годината в кикбокса. Победител с нокаут, Дани Илиев! Заслужено, дига ръката на Дани Илиев. Радно. Доволен от реванша, така пулките остават за Диан Тополски и ние само може да се надяваме на трети двобой, да. На победителя да остане тук в залата. Тази година беше много успешна, твърдих я точно както искам. За България това ми беше, нали, което ми оставаше да довърша на работа. И сега очакват много добри новини, очаквайте, нали, да ги съобщим скоро и така. Благодаря на всички, които... Кого искаш да благодариш? Да. Моля? Кого искаш да благодариш? Първо искам да благодаря на всички, нали, които дойдоха в залата да ме подкрепят. На роднините ми, на близките ми и на екипа ми, който винаги е зад мене. И с който женаме победа след победа. И това е, просто съм много щастлив. След празници, какво би пожелал на всички българи? Ами, пожелавам на всички да се забавляват, да се обичат и така. Какво да очакваме от Дани Илиев през 2020? Ами, много интересни неща. Още, нали, ще се задържа да ги кажа, но много интересни неща очакват. Благодаря. Мерси. Хайде, Лески! До мен сега е главният организатор Александър Тосков. Доволен ли си от MDGP 33? То остава да не съм доволен. Всички, които са замесени, знаят колко трудна беше тази организация и колко съпротива срещнахме от различни места, защото никой не вярваше, че това нещо може да се случи. А ние всъщност направихме това, което искахме. Направихме този матч и реално имаше категорична победа. Когато един човек победи на ринга, няма какво да се каже, няма две мнения. Благодаря на Александър Тосков. Уважаеми зрители на B1B Action TV, това бе всичко. Пожелаваме приятни минути с нашата програма.